Би било много практично, например, ако волейболния национален отбор може всяка седмица да е на финал. Да ви кажа ли как е? Да. Значи, Да, не всъщност езика... Ти само ми вземаш думите от устата, обаче. Ние с теб сме на една вълна. Да сме Вие сега свързани. мотивирахте да по-бързо да имам деца. Да ти Сега кажа... като приключим подкаста. Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Боян Тодоров, тук до мен са Георги Блажев и Лили Гелева, с които заедно събирахме през изминалия месец вашите отговори по нашите въпроси, дадохме нашите гласове назаем на вас, уважаемите зрители. А сега щафетата предавам на тази прекрасна дама тук в ляво от мен, за вас вдясно. Здравейте, Лили Гелева. Здравейте, приятели, много ми е приятно, че се събираме отново. Колко мина? 1 месец мина от последната ни среща. И през това време събрахме доста интересни неща. По въпросите, нека да ги кажем. Безопасност на пътя, как да се превърнем в общност и за хейта в социалните мрежи. Да. 3 важни теми, важни за всеки от нас тук и за всеки от вас там навън, където и да ни гледате. Беше най-хубаво, че хората явно не коментират само под giveaway игри, за да спечелят черви или чанта, не че има нещо лошо, но в крайна сметка им пука как да живеем и ние и те по-добре и за бъдещите поколения. И събрахме наистина много интересни отговори. Не, че не вършихме други неща междувременно, нали, не сме си изоставили животите, но така като някаква кауза мисия през последния един месец събирахме една съкровищница. Бяхме като елфите на дядо Коледа, които така в известно време от деня разпределят информацията, която са получили. Мен ми е интересно, тебе хейтеха ли те и в предложенията ти? Как да намалиш хейта? Между другото, не знам, не съм ги борил. Може би около 100 коментари под видеото с баба ми да е жива и здрава. И нямаше хейт. Може би имаше между другото една пак възрастна дама. Аз вече се опасявам да нарека някого баба, за да не е обидно. Тя жената изглежда на около 70 години, когато се предполага, че е баба, да кажем възрастна дама, която каза: слушайте бабата, а не внука, което добре, моята баба е по-мъдра, нямам никакъв проблем с това, но беше написала нещо от сорта на да не слушаме провъзгласили се надценени писатели. Явно визирайки мен. Аз се зачуих къде съм се провъзгласил за голям писател, но това беше така доста пасивно-агресивен доста тънко, коментар. да, не е толкова... Да. Но все пак беше малцинство. Може да се е шегувала даже. Не съм убеден. Така имаше физиономията на човек, който каквото... Отвори профила и столкне снимките в Инстаграм. Това си мисли, да. Добре, а ти, госпожице Гелева? Аз мисля, че е много приятно, че си припомнихме за пореден път, че всеки от нас може нещо да направи, че всички заедно можем нещо да направим. И според мен самочувствието за това, че можем заедно да правим някакви неща по-добре, идва от там, че според мен в България липсва по някакъв начин усещането, че другия срещу тебе мисли по сходен начин. Не знам дали... Да, сякаш търсим винаги разликите с другите, а не... Не само, че ги търсим. Аз имам чувство, че като вървиш по улиците, нямаш това усещане, че има много хора, които мислят по начин, в който и ти мислиш. И според мен всеки случай, в който можем да се уверим, че сме много повече единомислещи, отколкото предполагаме, е чудесен. И това води и към темата, която аз подобрах за моя казус. Как да сме по-обединени като общество. И интересното е, че част от отговорите, които събрах и наживо с моята тема, бяха свързани точно с това, че сякаш хората не се опитват да се оприличават с другия, с отсрещния, по-скоро винаги търсят как да са по-индивидуални, как да са по-различни, забравяйки, че изхождаме от една и съща позиция на хора, които населяват една среда, да общуваме в нея, развиваме заедно и трябва да търсим начини как да комуникираме, което също ни се губи. Което не пречи да сме Естествено, различни. естествено. Това може би социалните мрежи го засилват. Ние сме говорили преди, нали, алгоритъма как е насочен, ти като си мислиш нещо супер нестандартно, че не е кацал човек на луната, алгоритъма, да, прав си, Георги, ето, така. И ти се смяташ за нещо повече от останалите, все едно само ти си просветен да знаеш тази истина. И за хората в днешно време, съжаление, един вид привилегия да са инакомислещи, дори грешно мислещи. Просто моето мнение е по-важно от истината. Така че аз съм съгласен, че като излезеш навън на улицата, ти си с това дигиталното усещане, че ние всички сме напълно различни
Хора, реално, може би не сме чак толкова. Абсолютно е така. Същината си, бе. Интересното е, като заговарях случайни хора по улицата, как винаги има една кратка адаптация към реалното общуване. Особено тези, които са с слушалки или си говорят по телефона или просто са zone out, нали? В момента, в който ги спре и им задавам въпрос, първите 2 секунди се чакай, сега напускам метавърса, нали? Влизам в реалния свят. Има едно пренастройване. Как се правеше? Да, как се водеше нормален разговор. Работеше Този това. човек ми задава въпрос, нали? Плюс наслояването от социалните мрежи, където масово такъв тип съдържание плаши хората, защото хората, които се правят на репортери, спират случайни граждани и ги питат за столиците на държавите или колко държави не броим в света, но това са други Нямам проблеми. никаква представа. Над 200 са, да се признае. Не знам колко са всичките Ясно. Мисля, държави. че са малко под 200. Така ли? Ето. Но това не е нашата... Ето, пак не сме на едно мнение. Виждаш ли сега? Ма няма Нали се сме скараме. Няма да се Нали сме скараме различни, сега. да. Ти ли на мен ще ми обясняваш колко Няма са да ти държави? кажа, че си... Плюс това, то напоследък е спорно колко са държавите, защото те се увеличават и намаляват. За съжаление, това сега с черен хумор да си го кажем. Ами, добре, всеки да си каже кои идеи са му допаднали, как ви се струва. Лели, искаш ли като дама Гледате да ме. започнеш? Ами аз мога, тук съм си отбелязала няколко, които мога да спомена. Например, всеки млад шофьор с под 3 години или под 30 000 км стаж да е ограничен да шофира с определена скорост в и извън населено място. Добре, Как това ви се как струва се това? засича Да, обаче? и аз това ще И аз не знам как се засича. Аз, Има Интересно. някаква система, някаква база данни, която да го следи това. аз примерно имам книжка от 10 години, но нямам стаж като шофьор. И тепърва ще го натрупам, така че не знам точно как би могло това да бъде... Иначе интересно, но може би в един много по-технологичен дигитален свят, в който всички ние сме с чипове и те ни засичат където и да... Но след като минем. има тол системи, които засякоха моето двукратно преминаване по Тракия без винетка, за която бях забравил да си подновя, значи може да стигнем до момента, в който и такъв тип информация да бъде засичана от някакъв вид камери с AI настройки. Имаше едни предложения, които ми струват доста логични. Мисля, че не са въведени. Просто когато си начинаеш шофьор, да нямаш право да шофираш автомобил с определени Много габарити бърза кола. и голяма мощност. Да. Конкретно, Защото да, масово катастрофите, за съжаление, стават с едни огромни джипове, карани от абитуриенти. или спортни Да. коли. Да. Аз не мисля, че Лили би тръгнала да кара такъв автомобил Не, в своя не стаж. Не, крехка натура, според мен. Да си вземе един хеджбек, един да. Чакайте, не влизаме в тази тема, защото просто е много сложно. Така, продължаваме нататък. Имах едно предложение също, че всеки шофьор все едно трябва да преминава психотест. Какво мислите за това? Познавате ли човек? Задължително. Аз искам да ви питам, познавате ли човек, който действително да му е направено, примерно, медицинското за книжката му, да е направено така... Как да ви кажа? По втория начин ли? Не, имам предвид, че обикновено просто проформа се пишат тия неща. Да, окей ми изглеждаш и аз... В смисъл, че аз трябва си да спомням да съм минал между другото психотест, да са ме питали разни неща, нещо така по-задълбочено. Аз може би обаче по света не си представям, че правят психотестове. Просто прекалено много хора имат книжки, но да, може би трябва да има някаква цетка. И тя трябва да се опреснява. Да. Определено, защото натоварения начин на живота определено променя състоянието на ума и на духа в годините и при някои хора може би на по-ранна възраст не съществува такава опасност, но в последствие стават доста изнервени на пътя и това също променя обстановката. Много неща според мен трябва да се опресняват. Примерно и курса за първа помощ според мен трябва да има да е задължителен да се, ако не всяка година, поне на 2 години. Това е нещо, което е супер, супер важно. Но... Аз съм забравил си, признам. Изкарвал съм го. Помня с манекена, там изкуствено дишане, къде се натиска, обаче честно казвам, не дай се Боже да се наложи. Си признам, че най-вероятно няма да се справя. Большинството от хора не знаят как се постъпва, примерно, при така наречения глътнат език. Нали, в смисъл, всеки си мисли, че нещо трябва да вади с някаква лъжица, то изобщо не е така. Да. Да ви кажа ли как е? Да. Значи, всъщност езика, той не се обръща и да влиза, а той пада надолу корена на езика. Корена на езика е някъде тук. Да, и това, което трябва да се направи е човека да е легнал по гръб и да му се отведе главата назад и по този начин тук се освобождава всичко и нищо не се бърка, нищо не се прави. Така да е смисъл, че според мен има много неща покрай шофирането, които трябва периодично да се опресняват.
със сигурност. Аз си мисля, че, не знам дали сте съгласни, спрямо всяко общество трябва да се действа по различен начин. За съжаление, това е мое мнение, вярвам, не само мое. Ние балканците сме малко с тази философия. Ти на мен ли ще ми кажеш, при нас трябват просто по-строги мерки и те работят. Трябват по-строги наказания, при определено нарушение ти се взема книжката, взема ти се автомобила, ама няма по втория начин, няма по третия начин. Да, просто осъществяване на единен контрол пеш. без изключения, обаче... И сериозни глоби. Мисля, че в Финландия или в някои от скандинавските страни глобата е съразмерна на доходите ти. Тоест, аз ако съм милионер, няма да ми вземат примерно 500 евро, ще ми вземат 50 000 евро и тогава много по-внимателно ще се замислиш. Да, аз, честно казвам, не знам, като съм пътувала, дали става въпрос до националност, до някаква такава... По-скоро, според мен, хората, ако им коства нещо, най-често ако им коства пари, абсолютно влизат в... но има го и това, че когато пътуваш ти като българин с колата си в държава, в която има по-строги норми и ти знаеш, че е така, дори да не ги знаеш конкретно какви са те, автоматично започваш да възприемаш маниера на шофиране на останалите. Аз това съм го наблюдавал и в Холандия, и в Германия, примерно, където всички знаем, че могат да те глобят и ако си пешеходец, вървяш върху велоалея, примерно. Нали, става въпрос за такъв тип организация на движението. Или в Холандия, където пък велосипедистите с предимство дори пред пешеходците, предвид тяхната ангажираност с това да насочат велосипедистите да бъдат т.е. велосипедите да бъдат най-използваните средства за превозване. Така че явно при нас просто няма организация на това нещо, за да се възпита възприятието, че последствия има и след като можем да се държим така на друго място, където е организирано, то това е, нали, като отидеш на гости и гледаш да не пипаш нищо, да си по-внимателен, такова като си у вас, може да си оставиш разхвърлена стаята и да не подредиш нещо. Както има измерване на средна скорост по междуградските и пътища и магистралите, аз забелязвам лично от моя опит много по-внимателно шофират, защото там май няма как просто да измамиш аз чувам, че това има ефект. Не хвърчат толкова, не ти се залепят отзад да ти светкат и аз лично се чувствам по-добре, по-голяма безопасност. И все пак тук идват проблемите и с самата настилка и секторите на конкретни натоварени пътища, където дори с 50 км в час да караш, отново е рисково предвид условията, създадени от настоящата среда. Така че не винаги е само спрямо шофьорите. Ако за всяко ПТП го обяваме АПИ и МВР и пренасочваме този приход към лекарите, примерно в България, може би ще успеем да измислим нещо. Са написали хората. Давам ти един пример. Преди 3 седмици, прибирайки се по Хемус в дъжд, спуках гума, карайки с 95 км в час по Хемус. Тоест не съм карал дори, даже може би бягах в ниския регистър, по-скоро към тази опасност. Спуках гума на една дупка, след което в рамките на половин час 10 коли спуках гума. Не се шегувам, не го преувеличавам. Аз тогава съжалявам, че не изпратих сигнал към някоя телевизия или медия да се отрази това нещо. Обадих се на АПИ, те ми казаха, така ли, ние не сме получили сигнал, което пък мен ме навежда на мисълта, че там и други хора са пукали гуми и никой не се е обаждал. Те твърдяха, че за тази дупка не са получавали сигнал. Аз им обяснявам точно, вървя и същевременно там вали дъжд, карат бързо. Това е опасно за хората, които седим в аварийна лента, защото всичко може да се случи. Някой може да изхвърчи, ние сме потенциални жертви. И в един момент просто стана дискотека от аварийки и нищо не се случи. Никой не оправи нищо. Може би защото подценяваме силата на колектива и на какво сме способни без да прибягваме до държавата, защото явно и в този случай твоя показва, че ние не вярваме на държавата, затова не звъним. И дори не се сещаме първо за това. Това е много важен рефлекс. Аз го виждам, аз редовно пускам сигнали към Столична община, например, и аз виждам как някакви неща, действително днеска е така и на други. Случвало ми се, когато става въпрос, примерно, за нещо в близост до детска площадка или такова, на другия ден е оправено в неделя, например. И аз съм така, вау, в смисъл, и ти се чувстваш като някакъв супер човек. Все едно си направи. Мен ми се случи в Русе. Подадох сигнал за много неработещи осветителни тела по моята улица, на която се прибирам всеки месец. Следователно ми прави впечатление, кога рязко спират да работят лампите. Подадох този сигнал и след 2 седмици, като си отидох, пак светаха всички лампи. Аз до някъде разчитам, че моят сигнал е имал някакво значение за този казус. Нали? Тук пак се връщаме към моята тема, извинявай, че ти взимам вниманието. За обединението, защото ако аз пусна този сигнал и след мен го пуснат още 10 човека, той най-вероятно ще бъде отразен много по-скоро и много
Сигурно, отколкото ако само аз го пусна. В случая най-вероятно не съм бил сам, някак да го знам. Затова мисля, че е много важно, че говорим за това, защото Да. е много важно всички ние да знаем, че има значение, като направим нещо такова. И колкото повече хора вярват в това, толкова по-добре ще става. Да, защото иначе обратното натрупва една ненавист към незнаен адресат и също време, нали, ние винаги се ядосваме на държавата, псуваме по някой, който не знаем кой е точно. Събираме си енергията към някакви други неща да си изразим негативността. Да. А реално не сме опитали най-простото и най-правичното. Просто защото у нас не е възпитано усещането, че ако опитаме, ще бъдем чути. Твоята тема, между другото, на мен винаги ми се струва от началото, Бояне, така най-мащабна, но и най-Дон Кихотовска, такова най-трудна за постигане. Това е една голяма вятърна мелница, нали, да се обединим, всички го искаме, всички го мечтаем. Получи ли някакъв коментар, някакъв лъч надежда, който реално може да ни доближи поне прашинка в тази посока? Те нещата са взаимно свързани и смятам, че във вашите теми, както установихме сега, до голяма степен сбъдването на конкретните предложения отново зависи до някъде от това дадена група хора да се обединят в случването на тази кауза. Едно от предложенията, които аз получих, е свързано с провеждането на обща активност ежеседмично през уикенда, когато се предполага, че хората са по-свободни, като конкретно човекът е подал предложение за тип социална дейност от рода на засаждане на дървета, почистване на парк, разхождане на бездомни животни, такъв тип обществено полезни действия. Но смятам, и той също е казал, че общината да се яви като организатор на тези дейности, предлагайки като компенсация данъчни облегчения за участващите. Мисля, че това е добър и не е трудно как се казва? Трудно за реализиране. Не е труден за реализиране този подход, извинете. Тонг твистър е това. Защото действително така или иначе общините имат програми, по които участват в такъв тип каузи и събития. Ако общината на даденото населено място или област работи с хората, а не без да комуникира с тях, това е също проблем, който съм забелязвал и в по-малки населени места. Хората искат едно и също с общината, но няма взаимна връзка между тях. Тоест, те правят се някакви НПО-та, които правят същото, което претендира, че прави общината, но те нямат синхрон и това в крайна сметка води до излишен разход на енергия и на средства и до неудовлетворяващи резултати. И тук отново става въпрос, нали, за нещо по-мащабно, както казваш ти, да се обединим ако ще е на ниво локално управление, заедно с гражданите, за да се случват такъв тип инициативи. Мисля, че те са напълно изпълними. Би било много практично, например, ако волейболния национален отбор може всяка седмица да е на финал на световно, защото това много обединява хора. Наистина енергията, която и аз дори с цялото ми уважение не мисля, че генерално всеки българин се интересува от спорт или конкретно от волейбол. Обаче спомням деня, в който играха ние с Ива и Боян и София, отидохме на Александър Невски там на голям екран, гледахме финала с Италия, просто хората с знамената, отиваш, вземеш си кафе и просто от всякъде гърми мач. Усещане за общност, което знаеш, че трябва обаче няколко часа. Италианците затова са обединени от много време насам. Те всяка година имат повод за празнуване, било то с футбол, волейбол или какъвто и да е друг спорт, и винаги се случва точно все такива големи паради. Тоест трябва да се инвестира в спорта, за да може да... И в културата. И в културата. Сега Дара като спечели на Евровизия, отново ще бъдем обединени, сигурен съм. Това ще е интересно. Между другото, Дара, ми хвърляш към моята тема с хейтът в социалните мрежи. Да, виж как опитно ми подаде топката, като испански полузащитник. Ако си търсите допълнителни ко-водещи на кафе. Ето, да, които да изгонят старите вече милениали от вратата. Младите джензита, как напористи, така. Но се сетих за Дара, много добре си спомняте как, когато стана ясно, че тя ще се представи на Евровизия, колко, меко казано, противоречащи и спорни бяха мненията на хората. Дори да не ти е харесала нейната песен, аз наистина, добре напиши, кажи, според мен по-талантлива беше еди коя си, аз бях за еди кого си. Обаче какво ти носи страшна злоба. Да, какво ти носи? То нищо не ти носи.
въпросът е, че си изливаш явно някаква вътрешна мъка, защото те мързи да ходиш на спорт или си угнетен, нещастен, не ти върви в живота. Аз не си представям наистина щастлив човек в кариера, в работа, който ще се прибере и ще има нужда. Ама и това са хора, които никога не са били заклети фенове на формата Евровизия, не са по някакъв начин толкова вътре в нещата, че да кажеш тях да ги жегва искрено и лично, сега, нали, защо не е... Това са някакви случайни хора, които са видели Яхнали са вълната просто. Емоционално. Дара, и после името Бангаранга и следователно, нали, когато чуят нещо, което им се струва далеч от на тяхното понятие за култура, те са склонни да го отрекат веднага. И какво предложение получи ти? Аз получих няколко предложения, които си харесах. Едното, даже спомням името на момичето Ивет Илиева, което го вкарах в моето видео в Инстаграм, да се въведе предмет емоционална интелигентност в училище. Аз смятам, че това ако се направи, това е за вашите каузи. Реално то за всяка една кауза в тази страна ще помогне, защото просто ще се сблъскваме с по-осъзнати. Това като отговор ми го даде много момче, с което говорих на живо по моята тема. Да се въведе такъв предмет. Не, първото, което каза, за да сме по-обединени, хората трябва да имат емоционална интелигентност. Явно, наистина, за всеки от нашите проблеми това е много Аз знам, важно. че някои от хората, особено от по-старото поколение, се подиграват на този израз, защото той като всеки израз, който се използва прекалено много, се амортизира и вече почва малко да нагарча какво значи това е емоционална интелигентност. И това е умението да си разпознаваш на първо място емоциите, да се запитваш аз защо искам да реагирам така, ако реагирам така и те обидя, ще ти помогна ли, тебе ще помогна ли на себе, ще получи ли 2-3 вече не лева евро. Не, няма да получи, тогава няма да го правя. Но според мен повече хора, като няма такава емоционална интелигентност, този механизъм изобщо не се задейства и те шибват първото, което им хрумне. Проблемът е не, че нямате, че голяма част от хората сякаш не осъзнават, че имат нужда от нея въобще, че това е нещо, което трябва да се изгради. Помогна. Ние живеем в страна, където доминира до някаква степен на фалшивата мъжественост и това, че трябва да си винаги мачо и да си мъж означава да си криеш емоциите и да не говориш за нещата, защото това те уязвява по някакъв начин. А ти, за да достигнеш до някакво ниво на емоционална интелигентност, рано или късно трябва да говориш открито за някакви неща, които не са ти супер удобни и да ги говориш с хора, които виждаш, че биха могли да ти съдействат. Аз това го намирам за част от пътя към прозряването за емоционалната интелигентност. Това е нещо, което може да се въведе. Сега разбира се, че трябва голямо сътрудничество от страна на държавата. Ще има ответния ритник, че това е последния проблем. Трябва някакви други предмети да се въведат в училище. Помните какво беше с предметът за религия. Аз дори не разбрах той дали се въведе. Не, май. Или Мисля, че има свободно избираеми в някои. Не се въведе. И така е редно да бъде, според мен. Да. Но в Испания са ми казвали, че има емоционална интелигентност и в детската градина на моя син има часове по емоционална интелигентност. Учат ги да разпознават емоциите, имат едни такива картинки, гняв, разочарование, много в конкретика навлизат в нюансите на чувствата и обясняват на децата какво означава. И аз забелязвам по моя син, че понякога той дори е по-зрял от мен. Примерно аз съм много зумин в някакъв проблем, не мога да намеря решение, защото просто съм много ядосан от натоварения ден, който съм имал. И изведнъж той ми дава някакво решение, което, това дете на 7 години реално по-мислещо от мен, което ме обнадеждава. Децата са много, много бързо усвояващи такъв тип информация, особено когато им е представено нагледено, както казваш ти, с картинки. Според мен, лично аз също вече, нали, пораствайки, някакви емоции си ги свързвам с някаква визуализация в главата ми. Това ме възпира да реагирам по дадени начини. И наистина тази връзка с визуалното представяне би могла да е много полезна като методика при децата конкретно. Те дори даже децата носят всички тия работи и ние не трябва да им пречим, защото най-често ние им пречим да продължат да се развиват по този начин, налагайки им някакви стари неща, които въобще не работят вече в света, в вие който двамата живеем. сте родители. Да. Хубаво ли е? Много. Да. Много е хубаво. Най-сладкото. Не може да бъде изнерващо от време на време. Аз няма да лъжа. Не, то хубаво не значи лесно. Да, хубаво абсолютно. Значи, че абсолютно. Че е смислено, че се чувстваш по този начин преразглеждаш и себе си, и се срещаш и със себе си като дете и въобще... Помага ли на вашата емоционална интелигентност това да разговаряте с децата си, да ги гледате как растат, да виждате някакви неща, които може би преоткривате за себе си, както казвате?
Със сигурност, да. Аз основното, с което гледам да се справям е собствените си чувства и собствените си реакции и да си хващам моделите на поведение, за да мога да бъда максимално присъстващ човек, който да не носи баба знае, да не е по инерция, ами да се срещам действително с този човек. Защото и това се говори напоследък много за наследствените травми, как родителите несъзнателно предават към децата си своите страхове, своите прикрити емоции и сякаш това по някакъв начин наистина на подсъзнателна основа достига до децата, предвид колко уязвими и чисти са те. Някакси всеки от нас едно носи нещо, което не разбираме защо ни се случва. То е заложено от родител или дори от баба, дядо и така нататък. Това може би безопасната стратегия е да правиш това, което са правили твоите родители, защото така си мислиш, че се прави реално, но пак трябва емоционално интелигентно, за да излезеш от това и да си припомниш, че може би тези методи вече не работят, но поне мен децата ми много ме държат тук и сега, защото те могат да се забавляват с един портокал и той да е най-интересното нещо на света, те не бързат, докато в същото време аз мисля 10 задачи, главата ми не е при тях и си признам, че ми е трудно, в смисъл съзнанието ми хем ги обожавам, хем съзнанието ми се дърпа към работа и към някакви други неща, които ми се случват. Това е болестта на нашето време, че просто искаме 100 неща да свършим наведнъж. Какво си вземаш ти от твоите деца? Всеки ден така, като ги гледаш, как успяват с въображението си да виждат света по друг начин? Ключовете за колата си вземам често, понеже ми ги крадат. Трябва да си ги търся, пък са ми важни. Иначе пак това, което казах, умението да не бързам. Че не е необходимо винаги да съм най-ефективния, най-работещия, най-случващия, че просто разговора с детето по най-тъпата наглед тема на света, просто е най-важното нещо да прекараме. Защото за тях ти си всем по време заедно. Преди всичко си техния татко. Да, аз по едно време си бях увълчил такъв, сега ще ги водя днес на зоопарк, утре в чужбина, от третия ден еди къде си. То просто понякога има кеф да седнете на дивана и смесите едни пионки да сте си заедно. Лили, ти какво си вземаш от Вито? Любов много си взимам, много време си взимам, прекарано, плътно, всичко си взимам. То си е твой, ще си го вземеш. Взимам си. Няма какво да го споделяш. Взимам си времето, да. Взимам си времето с него, защото това е безценно време и гледам колкото можем повече да сме свързани. Сега мотивирахте да по-бързо да имам деца. Да ти кажа... Сега като приключим подкаста, ще се погрижа. Малко да го помислиш. Не така да прибързаме. Мисленето май не е най-добрият случай. Много хора мислят се и стават на 40 от мислене. Така че... Никой не е късно. Да не оцелих някъде болно място. Аз съм почти на 40, ама... ама ти явно си мислил по-навреме. Между другото, една дама, пак във връзка с психическото развитие на децата и как то може да предотврати това да станат хейтери, предлага децата да се виждат с психолог, като беше написала и точен тайминг, всеки ученик да има по 2 или повече сесии с психолог в училището. Аз пак не съм запознат, понеже предстои Боян да бъде първи клас. Сигурен съм, че във всяко читаво училище трябва да има психолог. Ама децата доколко се виждат с него, задължения ли са или само ако има проблем? Покрай това момче, което скоро се самоуби заради някакъв тормоз в училище, стана ясно, че абсолютно недостатъчни са психолозите и работата им с децата. Абсолютно. Аз имам дори такъв случай от моята гимназиална ера, която не беше толкова отдавна. В един ден пристигнахме на училище, разбрахме, че от децата в първата смяна едно дете е блъснато от влак, прибирайки се от училище. Зад моето училище минава влакова линия. Системата явно работеше така, че трябва да продължи на всяка цена. Ние всички в класа говорихме бурно за това. Бяхме потресени за пръв път. Аз бях 10-ти клас, за пръв път сякаш голяма част от нас за пръв път се сблъскваха толкова близко с подобен случай. Нито имаше психологическа помощ организирана за нас, нито ни пуснаха от часовете, нито част от учителите показаха някаква човечност. Аз бях изпитан в този ден, когато се случи това нещо. Казвам някои, защото други пък жертваха материала си, за да говорят с нас, понеже виждаха, че ние няма как да бъдем активно концентрирани в това, което се случва по математика, примерно, или по техния предмет. И действително имаше част от учителите, дадоха
ни дадоха поле да говорим. Просто целият час премина в това ние да говорим, да изразяваме емоциите си, защото от това имахме нужда. Но това бяхме ние, моят клас, някакси бяхме събрани доста хора, които наистина активно умеехме да си изразяваме позицията. Аз съм сигурен, че някъде там е имало по-малки от нас деца и тинейджери, които не са били толкова смели и толкова отворени да говорят активно за това, което ги мъчи, особено когато учителката пред тях им казва сега сядайте и да се прави, че нищо не е станало преди половин час. После имаше един некролог и това беше отразяването на ситуацията. Май живеем се пак в малко по-осъзнати времена. В днешно време май по-трудно ще се случи. Нещо подобно. Това не е било много това давно. Това е 2018-19 година. Това виж света колко бързо се променя. Се развива. Надявам се да е към по-големи темпове от преди, но за мен е много важно с децата да се говори за чувствата, те да се маркират, дори да си се издънил. Аз и в социалните мрежи съм си признал, че съм се държал наистина като лош родител, имал съм лош ден и съм натоварвал децата ми, бил съм по-изнервен с тях. Веднъж, примерно, имах много кофти ден, един мой познат беше починал и детето Боян тогава просто не спираше нещо да иска. Аз не бях споделил с него, че имам тежък ден, нали, като типичен милениал родител, аз ще си мълча, няма да кажа нищо. И просто взех една негова играчка, хвърлих и я щупих в стената и го оплаших. И хем е срам от този момент, хем ми стои като някакво напомняне, че не бива да действам така. Но по-скоро съм си благодарен, че имам осъзнатостта след това да седна с него, да поговоря, че проблема е изцяло в мен, че той не е виновен, че съм могъл да му обясня какво се случва и да го помоля да е малко по-тих. Да. И че съжалявам. И вярвам, че той ме разбра, не му останала някаква травма, докато нашите родители, когато се държаха по този начин, просто на другия ден ни купуваха играчка. Мисля, това беше тяхното извинявай. Не бяха думи, не беше разговор. Това ли пак са били всички? Да. Някои, според мен, тотално са затворени в собствения си свят с проблеми и не отчитат, че е нужно това да се споделя с децата. Нали? То е ценно, има някакви теми табу, които смъртта и промяната на хората са някои от тях. Вижте как за всички теми стигаме до децата и че там се корени много. Аз също вярвам, че и по отношение на безопасността на пътя, ако повече хора разберат колко е важно децата им да пътуват в столче обратно на движението, нещо, което нали, по всички там краш тестове се води като най-безопасното възможно, колкото и безумно да им се струва на повечето хора, детето да пътува наопаки. И дали щяло да има място и такива неща, аз мога да уверя нашите зрители и слушатели, че това е абсолютно удобно и комфортно за детето. И едно дете, което по този начин нали, расте, има възможност да стане, може би, един много по-отговорен шофьор, защото знае, че в колата си ние имаме едно определено поведение и внимаваме за някакви неща. Да, това е етика на конкретната ситуация, на конкретната среда и те го възприемат, то става навик. То зависи просто как поставиш нещата. Аз виждам много деца, които се возят не само с тегаво столче, ами те са си така, виждаш една главичка, дето нещо наднича между двете предни седалки, което е смисъл. Но тук, като говорим за деца и безопасността на пътя, има го и другия проблем по оживени булеварди и улици. Не ми се е случвало един или два пъти да видя деца от съседния тротуар. Нали, това е най-тривиалното нещо, което още в първи клас ти го дават в учебника. Като пример да не играеш с топка на голяма улица. Такова. На булевард Ситняково миналата седмица 4 момчета, може би на 4-5 клас, активно ритаха така една топка с идеята, нали, виждаше се идеята им да стигнат колкото се може по-далече до момента, в който топката не излезе до средата на булеварда, трилентов булевард в натоварен час. Детето тръгна да си вземе топката от това и аз бях същисен и му направих забележка. Стреснах се, че то с такъв непоколебим рефлекс просто отива в трафика, за да си вземе топката ми. Ако в този момент някой шофьор, който не си гледа в телефона, концентриран, защото се движи с 5 км в час,
отпуска се едините ли И гледат все телефона. пак това е една отговорност пак на шофьорите, нали, поведението на децата, още от И на нали, А родителите, Б, и на училището, да се защото внимава за... то да има този рефлекс, свободно да отиде там. Другия да си въпрос, че вземе те деца топката, имат нужда от места, където да играят, нали, и да ритат повече, отколкото имат. И нали, стигаме Да. пак до подкрепата на спорта и културата. Някои от тях търсят, според мен, търсят вълнението от това да са на място, което е против правилата. Според мен го има и този. И има го и това, може и би, но този мисля, момент. че това не е от основните проблеми за... Ами, може би наистина като някаква поука от този разговор, не че защо аз трябва да извличам, но аз ще извлека за себе си, че Като най-мъдрия. най-стария искаш да Зрелия. кажеш, но да, разбрах, че искаш да ми вземеш място на кафе, няма проблем. Така. Да сме по-готини един с друг. Да сме по-добри, колкото и клиширам да звучи, защото не е лесно да си човек, не сам да си родител. Да си родител е много трудно. Ти да се справиш с твоите си проблеми, с твоите мечти, които не са се сбъднали. Па шефът ти е начукал канчето на работа. Ти идваш някакво същество абсолютно зависимо от тебе. Ти си спомняш, онзи ден аз бях на твое място, исках да бъда еди какъв си, обаче сега съм тук в тази среда. Да кофти е, главата ти е достатъчно тегало място, че някой друг да влиза и там да удря с къмшици, но и не само родител. И да си човек е трудно и няма смисъл да го утежняваш и за някой друг, защото той утре ще го утежни и за тебе. Аз искам да добавя тук още нещо, което някой ми е написал. Най-елементарното, не костващо нищо. Сядам зад волана спокоен. На всички пред мен отстъпвам, изчаквам, давам предимство, помагам. Спокоен и концентриран. Най-необходима ни е нормалност. Вижте колко простичко е това нещо. И тръгване 15 минути по-рано обаче. Да, Бих и... добавил аз, за да се сбъднат И всеки спокойствието път, заставайки и зад усмивката. волана, да знаеш колко неща зависят Да. от тебе и колко съдби зависят от тебе. И ако подхождаме с отговорност към каквото и да правим, вероятно нещата ще стават по... Аз едно от По-добре. малките добри дела, много нищожни, които правя почти всеки ден, и винаги като ми даде някой предимство, много държа да му махна с ръка 2 пъти, да му пусна аварийки, на мен лично ми става приятно. И съм усещал, че има дни, в които не тръгвам с най-добрата нагласа на работа, но някакъв е такъв малък жест може да ми Те върне усмихва, вярата, има и готини хора. Иначе това може да е пък да гранс, когато ме пречупва И е важно тези жестове ниските да си ги вибрации запомняме забивам. и те да ни определят настроението, когато ги има, а не да се фокусираме върху лошите работи, които така или иначе се случват в деня ни. Просто е Някога. много, то е много приятно и за тебе да си готин, нали? Да. В смисъл готин е, когато човек постъпва по Да. този начин. Не само, че на другия му става приятно, а и на теб си става приятно. Чувстваш се малко по-широк, Извисен. така отвътре, малко по... А добре, можем ли някои от тези Свестен. идеи практически да я предвижим малко по-напред, освен че ги Тази правим последната, мисля, че е популярни? Тя е най-приложима, да. най-приложима за всеки един от нас. Тук нали, става въпрос за решение на личността. Да Да се стремим към промени. нормалност Да. и към отговорно поведение. От моите предложения, те повечето са свързани. Ето едно от другото е. Имам идея за разписване на проект, чиято цел е младежки, за младежи плюс гост-лектор, чрез интерактивни събития да се събират, обменят идеи и да разберат, че светът извън социалните медии е възможно да бъде хубав. Това е нещо важно за джензитата и за децата, според мен, в този ранен етап на психологическо съзряване и развитие, наистина да се водят разговори по теми, които така или иначе съществуват и за които масово моите връстници, аз самия и по-малките от мен се обучаваме основно през социалните мрежи, а не от най-адекватния канал за комуникация, именно истинския, такъв какъвто водим разговор, какъвто водим ние в момента. Така че всяка проектна дейност или дори наистина на ниво неправителствена организация се случват често такива неща. Стига ти да имаш желанието да я посетиш, да вземеш участие, е полезно, тъй като в колкото повече разговори участваш, толкова по-богат набор от мнения, базираш своето виждане, своите виждания, своите разсъждения за света и за проблемите. Поне аз така го... Аз поне се зачетох, извиняй, в моите записки ми попадна, че един от потребителите е предложил чисто технологично решение на проблема с хейта, да се разработи аддон, който да засича вредни послания, да блокира профили и сайтове. И си спомних за това момче, за съжаление не си спомням името му,
което е чисто моя грешка, защото той е направил нещо изключително стойностно, който направи карта с катастрофите в България, за да можем ние да се ориентираме къде са най-проблемните зони и къде API трябва да си насочи вниманието. Според мен това наистина е абсолютно постижимо, някой млад талантлив човек, който има техническия ресурс, да направи такова приложение, което като си го инсталираш и определени думи, определени фрази, просто да ги филтрира и да не ти се показват, защото съм го чул от други хора, може би наистина е така, ние сме с усещането, че всички са гадни, просто защото те са много по-шумни, много по-имат стимул да се изкажат в социалните мрежи, а реално останалите може би просто подминаваме определена тема или сме те може да се зарадват, но няма всеки да ти напише похвала за това, което си направил, докато много по-лесно е някой, който е подразен, да седне и да го изрази. Има такива теми, дето аз просто знам и умишлено понякога не знам, като мазохизъм натискам, защото знам, че има най-отвратителните коментари, те са още по-отвратителни и за такива новини трябва да има такъв софтуер. Добре, хора, като теглим чертата, защото според мен казахме хубави неща, но кои от тези идеи реално ние можем да помогнем да се предвижат по-напред и да се случат? Първо, нормалността, за която си говорихме, е личната отговорност. Според мен всеки един може да се хване. Другото, което може, не знам, това с емоционалната интелигентност в училище, това дали... Това са изпълними неща, със сигурност. Има... Трудно, нека да не се лъжем. Това е доста сложно, но... Всяка промяна е трудна, да. Но на мен ми е трудно наистина да си представя как хората отгоре, които ги вземат тези решения, той лесно отстрани да говориш, да си треньор на национален отбор по футбол, да си премиер на България, да си кажеш, аз ако бях, всичко ще е по-добре, но наистина ми е трудно да повярвам, че според хората, които решават какво трябва да има в образователната система, виждайки новините, виждайки поведението на децата навън и в социалните мрежи, на никой не му хрумва, добре да има предмет по емоционална интелигентност. Да започваме да говорим за това повече и по-открито и да събираме хора за... Да направим петиция. Петиция. Ти само ми вземаш думите от устата, обаче. Ние с теб сме на една вълна. Ти с теб също. И какво ще Обединихме се. Да. Какво ще си бяхме говорили, че може да... Всъщност какво ще може да се предвижи напред? Може би тази идея за софтуера, просто без да разбирам от технологии, ми се струва, че може да се направи. Въпросът е тя как ще бъде адаптирана за всяко приложение, което използваме. Да, ако само и за Facebook. Ако има човек, който разбира и да бъде вкаран... Макар, че и TikTok не си поплюват. Там са по-младите хейтери, в Facebook са по-милениал бумър хейтери. В TikTok са децата им. Да. От профилите на родителите. Баба ти мрази във Facebook, аз ще мразя в TikTok. Да видя Gen Z, Gen Alpha хейтерски коментар в TikTok от профила на Василка Неделчева 48, примерно. И да си мисля, че тази баба ме хранят, всъщност е... Баба? Чакайте малко. Не, 48 набор. Те нали така си пишат Не, да не влизаме в определеното. Наборите в мейлите. Да. И в профилите. Добре, да бием тъпана за емоционалната интелигентност тогава. Да го бием. Доколкото можем, през профилите си и Изтва ще ни помогнат. И благодарим, че бяхме част от тази кампания, защото като инфлуенсъри често ни обединяват покрай някакъв предмет, който трябва да рекламираме, не че е лошо. А в случая почти не стана дума за този предмет, колкото за темите, които обхванахме чрез нашите гласове, давайки ги назаем на уважаемите зрители, които смятам дадоха доста добра обратна връзка по темите, които им зададохме. Да, абсолютно. факт. И се радвам, че си побъбрихме. Да, много. А сега може да застанем близо един до друг. Аз ценя личното пространство, да ти кажа. Как ще се обединим, като седиш на 3 метра от мене? Ковидно обединени. Благодарим ви, че изгледахте този подкаст. Аз съм Георги Блажев, това тук до мен е Лили Гелева, Боян Тодоров. Беше ни приятно да сте с нас. Продължавайте да говорите активно и будно по темите, които ви вълнуват и не се примирявайте с проблеми, които смятате, че лесно биха могли да се решат. Обединението е възможно. Трудни. И с трудните също. Да. Обединявайте се и дързайте.